И добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем Hello Neighbor Act 2. Обещах ви вчера, че ще продължим с поредицата. И ако ви е харесало това видео, оставете по един лайк и се абонирайте за канала ми. И приятно гледане. Така, почваме. Акт 2. Акт 2 почваме, хора. Добре, сега ще играем. Може да се трошат прозорците или... Добре, може. Така. Да, трябва да се дам там, хора. Така. Това трябва да го дадем. Хора, след това го отключваме. Това ще го метна, че не ми... не. Добре. По-скоро ще трябва... не. Хей! Беги! Добре. Не! Сега ако падна верно, аз ще убирам. Добре. You stupid Nick! Буквално не знае, че ще може да се качи! Хора, бъгнах ли го? Салам алейкум. Хора, той ще ме гони. Сри. Изгуби го. Хора, изгуби го. Сега трябва това да го сложим. И да чакаме да... Че аз имам канал, трябва да се абонирате за мен. Да, хора, така е. Както за мен. Верно ли? Невъзможно. Как ме клони? Bruh. Няма да се отворе! Are you kidding me? Майко! То ми скара кълите, бе! То откачен. Той е откачен. Това ми трябва, бе! Може го метнах? Аз съм абън. Това тук не. И ето е тази гадна рибка. Хора, ако искате помощ, ето, насреща съм. Това го включвам просто, сега трябва да слезна долу. Това така и тук така. И това трябва да го брия. Добре, има вода. Горе не ни трябва. Сега трябва да слезна тук. Просто това го взимам. Знаете какво, няма да отключам тук, че мога да я запая. Не знам просто да. Така. Да я отключа. Да отворя. И това да го завинта. После, какво трябваше да правя? Да, трябва после да се махна. После трябва да се махна. Не. Не. Аз стига да. Да. Изкачваме се, че малко да си правя това. Как ме виде?
Каракалите, бе! Чакайте, бе! Няма къде да дойдеш. Вие скоро правим го. Сега взимаме този червен ключ и ще ви покажа къде се намира. Първо трябва да отиде тук. Това ще го отключа, айде. Моля, ключ. Няма пал, нямаш пал. И хора, това беше края на видеото. Като мина през това, свършва. Ако ви хареса това видео, не забравяйте да оставите по един лайк и да се абонирате за канала. И тъй само да завършиме. Така. И хора, в следващото видео ще продължим с Chapter 3. Ако този клип ви харесва, не забравяйте да ставите. Това го пак го повтарям, но... Чао, хора!